Много тежко е здравословното състояние на бившия президент на СССР Михаил Горбачов. Руският журналист Алексей Венедиктов разказва, че физическото състояние на 88-годишния баща на перестройката е много вълшено, макар Горбачов да бил все още е с ясен ум. В болницата, където от 6 месеца, Горби следи през таблета и смартфона си какво се случва по света. Последното му публично изказване е от 30 април тази година пред американското издание The Wall Street Journal. Там Горбачов споделя, че Русия и Съединените щати са длъжни да продължат да поддържат стратегическия диалог и политиката на ядрено сдържане. Горбачов остава известен в историята с радикалните промени, които започва в държавата през 1985 г., след като обявява пред целия свят, че съветската економика е изостанала в надпреварата със Съединените щати. Политиката на така наречената перестройка разбива отвътре цялата съветска система и води до економически и политически колапс. С антидържавните си действия Горбачов става любим на западните лидери. Срещите му с американския президент Роналд Рейган и английския министр-председател Маргарет Тачер са медийна сензация на Запад, но не са никак популярни в съветска Русия. Любимият на Запада съветски лидер поддържа сепаратистските движения в единната система и довежда до нейния окончателен разпад, който е довършен от наследника му Бориселцин.